една песен, чийто текст написва Иван Вазов в момента, в който чува, че четата на Ботев е слязла на брега на Козлодой. И ние сега ще изпеем с тебе. Хайде да изпеем, макар и да не можем да пеем много хубаво. Тих бял Дунав се вълнува, весело шуми и радецки гордо плува над златни вълни. Тук всъщност се разказва за кораба Радецки, с който Христо Ботев и неговата чета преминава Дунава и идва на помощ на хората, които вдигат априлското въстание. Целта е била четата да се включи в борбата за освобождаване на България. И ето втория куплет от песента. Но кога се там съзирва Козлодуйски бряг, парахода роки свирва, развя се байряк. Те се качват на този параход, на който има и други хора. Този параход се нарича Радецки. Той плува по Дунава и когато наближават Козлодуй, се развява байряк. Байряка се смята, че е изглеждал ето по този начин. Четниците принуждават капитана да спре на брега на Козлодуй, за да могат те да слязат. Ето така изглежда съвременния Козлодуй. Ето виждаш, тук е река Дунав, ето тук е Козлодуй и те някъде тук слизат. Ето втория куплет. Млади български юнаци явяват се там, на чела им левски знаци, в очите им плам. Знаеш, че четниците на калпаците имат лъвче, нали така? Да. А какво значи, че в очите им има плам? Че са пламенни. Горд отпреде им застана младият им вожд, показа на капитана с гол в ръката нож. Значи той го е заплашил, защото те превземат кораба. Аз съм български войвода, момци ми са тез, ни летиме за свобода, кръв далей ме днес. Те отиват да проливат кръв и да освобождават. Ни летиме за свобода. Те не летят наистина, нали така? Но какво значи това? Това значи, че си окрилен, че имаш голямо желание да пристигнеш много бързо някъде. Нали така? Когато някой ти каже, ела тук и ти каже, летя, летя, значи отиваш някъде с голямо желание бързо. Да. Ни летим на България, помощ да дадем, и от тежка тирания да я отървем. Тук всичко е ясно. Парахода остави ни и по начин благ, та дружината да мине народния бряг. Значи доброволно ни остави парахода. Капитана немец същи отказва тогас, Ботев люто се намръщи, вика с бурен глас. Христо Ботев бива избран за войвода на тази чета, защото тези, които е трябвало да станат войводи на четниците, за съжаление се отказват. И той, макар да е неумел в това, се съгласява да поведе четата и след това четата го избира официално за техен водач. Той го искам, не се моля, всички сте в плян, тук се гледа моята воля, аз съм капитан. Те са завзели властта на парахода.
Чуй там днеска, мре народа, в бой с ужасен враг. Карай бързо парахода на български бряг. Ето те говорят тук за избухналото преждевременно априлско въстание, на което те искат да помогнат. Целта е била още на 2 май да пресекат Дунав, но те тръгват чак след средата на май. И гласа му става страшен при тия слова. Немец бледен и уплашен преклони глава. Интересното е, че след като капитана на Радецки оставя четата на Козлодуйския бряг, му е предложено, поискано от него да прехвърли турска войска, но той отказва. Явно, по някакъв начин, българите, които са превзели кораба, са му направили добро впечатление и той е отказал да помогне на армията на османците. Бърже парахода плува към желани край. Дунавът се повълнува, весело играй. Те се приближават вече към Козлодуй. Много време се измина, как небе носил. Храбра българска дружина, твар за него мил. Твар тук не значи твар като животно, макар че и това значи, и товар значи, но и хора, които за него са мили. Нали? Това не е в лош смисъл. А дружината запява песен за радбой и байряка се развява, гордо слева свой. Ето, такъв байряк. Парахода вечна валя на милия бряг, боте в шапката си сваля, че говори пак. Какво значи наваля? Отива вече, отива на брега. Хайде, братя, излезнете, тук ще се спрем и земята целунете, дето ще да мрем. Първо те отдават чест на своята земя, целуват я и знаят, че отиват на смърт, че е по-вероятно да загинат, отколкото да останат живи. Но те отиват да дарят живота си за свободата и за тази земя да умрат. Смята се за чест. И от радост упоени пред левския стяг всички падат на колени на светия бряг. Ето виждаш ли, те са упоени от радост и всички падат на колене, а земята за тях е свята, защото това е тяхната родна земя. Братя, вика им войвода с грамовен глас. Скоро радостно народа ще посрещне нас. Те са очаквали, че още много хора ще се присъединят към тях, но за съжаление се оказва, че въстанието е разгромено и много малко хора се присъединяват, а почти веднага след тях тръгва и голяма турска войска. Скоро с гръм ще поздравиме стара планина, кървав бой ще заловиме с турски племена. Тук разбираме, че те отиват в Стара планина, нали така? Ни в битки не сме вещи, малко сме на брой, но сърца ни са горещи, гладни сме за бой. Ето тук разбираме, че не всички четници са вещи в битките, т.е. не са бойци. Някои са хора като Ботев, които никога до тогава не са влизали в битка.
скоро турчин ще изпита грозната ни мощ. Правдата е нам защита, левът ни е вожд. Грозната мощ означава страшната. Грозен и страшен са синоними. А левът ги води, защото той е символа на българите. И накрая последния 22-ри куплет. И по цяла околия глас ек нас грям, да живее България, смърт на зли тиран. Съгрян глас, значи топъл глас, глас, който е добър. Да живее България, смърт на злия тиран. Тук се визия Османската империя, от която ние искаме да се отделим и пак да възродим България. И, за съжаление, четата не успява. На 2 юни се смята, че е убит и Ботев. Затова на 2 юни ние отбелязваме както смъртта на Ботев, това е денят на Ботев, и нашата почет към всички, които са дали живота си за свободата на България. Не само тогава, но и в годините след това.